Мунир. Ново подаване. Тисера успя да насочи топката с глава. Успя и вратаря Васил Вълчев да избие. Фон Витри обаче. Удар на Фон Витри. Но поредица от рикошети и в крайна сметка Рик Джонатан, след като толкова много време търсеше попадението, прати топката във вратата на Васил Вълчев и четвърти гол за Лудогорец в 80-та минута. Един си мач от Евбетлига. Лудогорец също отбеляза 4 гола. Там жертвата бе Етър. И четирите попадения, между другото, паднаха преди почивката. И разградчани изиграха спокойно второ полувреме. Тук също не можем да кажем, че